Светът на блокчейна. Това е много обширна тема и идеята на тази презентация е да запознае всеки с основите на блокчейна, с всички елементи, от които той се състои, с основните неща, които се случват в този свят, къде се използва блокчейна, какви проблеми решава, така че всеки да види голямата картина на блокчейна, за да може после само да прецени кое от всички неща, които той предоставя, може да му бъде полезно или пък къде би се насочил той, в случай, че му хареса. Това е джанта. Най-напред ще разгледаме какво е DLT. После ще преминем през градивните частици на блокчейн, по-специфично за биткоин и етериум, тъй като знаем, че има много чейнове други. Ще поговорим малко за EVM, смарт контракти, защо всъщност има толкова много блокчейни, какви са техните use case-ове и накрая ще остане, надявам се, време и за въпроси. Окей. Okay. Distributed Ledger Technology. Всъщност блокчейн е подраздел на това нещо, на тази технология, Distributed Ledger Technology. И най-напред ще минем през нея, за да видим всъщност какви качества и характеристики притежава DLT, съответно и блокчейна. Ще преминем през тези основни думи, за да обясним тези характеристики. Най-напред, защо Ledger? Ledger се използва в DLT-тата заради акаунтинга, т.е. счетоводство идва от там. И защо? Защото това е една книга, в която ние записваме движенията на една компания, финансовите движения, на база която може да разберем или по-скоро всъщност може да записваме и активи и пасиви на компанията и в крайна сметка на база на тях ние можем да изчислим какъв е баланса на компанията. Това нещо се поява и в блокчейна и сега ще разберем по какъв начин. Технологията. Благодарение на софтуера и хардуера, който се развива в наши дни, ние можем да преместим тази книга с записи на балансите в дигиталното пространство, което ни дава много плюсове. Защо Distributed? Защото когато имаме един единствен сървър, например, имаме проблем от това, че този сървър може да се развали, базата може да се изтрие, може да стане човешка грешка и всякакви други фактори, които могат да изтрият нашия Ledger, а ние искаме той да е надежден, тъй като той пази всички баланси, от които ние имаме нужда. Благодарение на peer-to-peer системите, които всъщност представляват дистрибутирани системи, какво означава това? Имаме не само един сървър, а много сървъри, които в peer-to-peer системите наричаме нодове. И сега за напред в презентацията ще използваме тази дума нодове. Та имаме много нодове, които всички синхронизират заедно баланса на нашия Ledger и така ние постигаме още едно много хубаво качество на DLT-тата, че те са дистрибутирани, нямаме single point of failure, защото имаме много копия и дори някой от тях да падне, ние може да разчитаме на друго. Immutable. Какво значи това? Както казахме, в нашия Ledger ние записваме движенията на даден актив или дадени активи. Примерно в биткоин става въпрос за самите биткоини, които дават някаква стойност. И ние записваме техните движения във всяка една транзакция. Т.е. как се променя стейта, как се променят балансите на хората. Обаче, защо е важно ние да имаме това immutability, за което говорим? Защото иначе някой може да реши да презапише нашия Ledger. Например, да кажа, че преди 2 години балансът му е бил 2000 вместо 1000 и ние по принцип не бихме имали начин да подсигурим дали това е вярно, дали е грешно и всъщност дали балансът, до който сме стигнали в този сегашен момент, е правилният. Това нещо е решено от блокчейна, защото имаме хеширане, за което ще поговорим как работи малко по-късно. И последната част от характеристики на DLT-тата, това е децентрализацията. Да, казахме, имаме много нодове и всички тези нодове синхронизират информацията на нашия Ledger, но ако този Ledger се държи, т.е. всички тези нодове бъдат държани от само едно централизирано entity, то може да прецени синхронизирано да промени информацията във всички нодове и в крайна сметка няма вярната информация да е запазена, когато ние искаме да проверим нещо, или пък искаме да проверим какъв ни е баланс. Та за това е много важно този стейт на
нашия Ledger, балансите вътре, които по-скоро движенията вътре, които се пазят и съответно балансите, които имаме, да се държат от различни хора по целия свят, защото това ни осигурява вярност на информацията, която пазим вътре. Това бяха основните характеристики на DLT и сега вече е време да поговорим как те са постигнати в блокчейн, защото, както казахме, има и други решения, има други подраздели на DLT, които не са блокчейн, но днес сме се събрали да говорим за блокчейна специфично. Така, кои са градивните единици на блокчейна? Започваме с акаунта. Това е най-основната единица. В крайна сметка, всеки един човек може да бъде представен в блокчейна с акаунт. А какво представлява акаунта на човека? Това са два ключа. Private ключ и публичен ключ. Каква е спецификата? Благодарение на криптографията, която може да се каже, че е малко по-сложна математика, ние получаваме едно много голямо число, наречено private ключ или частен ключ. Благодарение на него ние можем да създадем и публичен ключ. Но по-важното, какви са характеристиките на тези два ключа? Специфичното, което получаваме при тях, че можем с частния ключ да подпишем дадено съобщение, т.е. подписваме в този случай Hello Bob, а това е самия signature подпис, и после друго entity, или пък по-скоро самия Bob, както виждаме това го прави Алис, а после Bob какво прави? С помощта на нашият, или по-скоро на Алис, публичния ключ, да верифицира, че Hello Bob съобщението идва от Алис. И на база това, когато ние правим транзакции в блокчейна, блокчейна разбира дали тази транзакция е излучена от нас. Тоест не може да се появи някой друг и да направи транзакция с нашите биткоини. Сега по-специфично за транзакциите и за биткоин и UTXO-тата. Първо, да кажем, че биткоин е направен да бъде fully transparent, fair и auditable. Това какво значи, че ние трябва да можем да разберем във всеки един момент биткоините как се движили. И тук е една много добра асоциация с златото. Какво всъщност се случва с златото, когато то бъде изкопано и направено на килчета? Дава му се уникален идентификатор. Когато това злато се премества, сменя собственика си, се записва, че злато с идентификатор X бива преместено при юзър Y. Ако това златно килче се разделя на две части, например, му се слагат два нови уникални идентификатора на всяка една част. Биткоин работи по подобен начин. Както виждаме, тук имаме импути. Това всъщност са нашите UTXO-та и нека си представяме златото. Когато имаме едно златно килче и искаме да го прехвърлим някъде, то отива в следващата транзакция, показва, че се е преместил от юзър X към юзър Y. И на база това ние можем да проследим във всяко едно време всички биткоини, които са били създадени, как точно са се преместили и къде са отишли, в кой акаунт. Сега за блоковете. Защо всъщност са ни нужни блокове, а не използваме просто транзакции? Основната причина е проблема с scalability-то. Ако трябва всеки един ноут по света да верифицира, т.е. да проверява всяка една транзакция дали е правилно направена, тъй като в крайна сметка блокчейн работи с правила, т.е. аз ако имам 5 биткоина, не мога да пратя 6 на Алис. И съответно блокчейн нодовете трябва да проверят дали транзакцията, която съм направил, е правилна. Обаче ако всеки един нод проверява всяка една транзакция, това би било много бавно като система и ще преминават адски малко транзакции в мрежата. Например за 24 часа. Съответно, какво е решението? Комбинираме много транзакции в един общ блок. В крайна сметка, всеки юзър екзекютва неговата транзакция, на движението, което иска да направи. Нода събира тези транзакции в така се каже един общ хеш, нарича се Merkle root, и този блок бива екзекютнат с всичките транзакции вътре в него. Това прави проверката на транзакциите и това дали те са верни, много по-бърза, оптимизирана и лесна.
Нещо друго важно за блоковете. Как удостоверяваме, че всъщност транзакциите, които са направени във времето, са валидни, че всичко е наред в тях и примерно аз не съм направил най-съща транзакция два пъти. След като ние съберем транзакциите в един общ хеш, те влизат в данните на блока. После във всеки нов блок ние пазим хеша на предишния блок. Това какво ни дава? Първо нека може би обясним какво е хеш. Съвсем накратко. Имаме данни, в нашия случай нашите транзакции. Хеширането е преформатиране на тези транзакции, защото в крайна сметка те са просто данни. Та преформатирането им в един формат, който е с определена дължина. И специфичното е, че дори един символ да бъде променен в данните, които сме хеширали, то целият хеш става различен. Съответно, когато ние направим блок 1, съберем всички транзакции и ги хешираме, ние получаваме уникален идентификатор. Когато добавим другите съставни части на блока и отново хешираме цялата информация, хеша на целия блок става уникален. Ние вкарваме този хеш в следващия блок и в крайна сметка отново по същия начин създаваме неговия хеш, като в информацията влиза хеша на предишния. Това ни гарантира, че ако някой се опита да промени предишния блок, ние веднага ще разберем, защото хешът, който се е получил тук, ще бъде различен. Тоест, когато бива валидиран третия блок, ако имало промяна тук или тук в някоя транзакция, т.е. даден ноут се опитва да вкара транзакция, която всъщност не е била част от мрежата някъде по-назад, то всички други нодове веднага ще успеят да разберат. Та това е общо взето смисъла на блоковете и на хеширането. Тук memory pool, друга много важна част. Може да си представим memory pool като последна спирка преди влизането на транзакциите в блокчейна. И тук бих искал да ви покажа един пример, една визуализация на memory pool, за да разберете по-ясно как точно се случва самото влизане на транзакциите в блокчейна. Така, предполагам вече виждате. Това е една много интересна визуализация, която ни показва как от мрежата, от различни протоколи в Ethereum, както и Bitcoin, влизат новите транзакции. Т.е. те тук влизат в mempool, едва ли не отиват на спирката и чакат своя блок, който е репрезентиран като автобус. И виждате как те се събират. Една по една биват екзекютвани към memory pool и самите копачи вече хващат няколко от тях. Реално тези, които са тези, за които е заплатена най-много такса, събират ги в блок и ги екзекютват в мрежата, където те остават завинаги. И така да продължим с презентацията. Нодовете. Доста пъти споменах вече тази дума. В крайна сметка нода е, както казах и одеве, софтуера и хардуера, който се грижи за всички характеристики, които до сега обяснихме. Тоест, той пази стейта или състоянието на нашия ledger, какви са били транзакциите, какви са балансите съответно на юзерите в даден момент. Той се грижи за комуникацията между всички други нодове, тази peer-to-peer система, за която говорим. Има също така, важно да кажем, майнери, които пък са отговорни по-специфично и за създаването на нови блокове. Защо те са отделно от тези, които просто валидират мрежата? Защото се изисква доста голяма компютърна мощ, за да може да бъде създаден нов блок. И за това ще поговорим малко по-късно. Така, консенсуса. Консенсуса е всъщност начина нодовете в мрежата да се разберат кой е правилният стейт на мрежата. В крайна сметка консенсус какво е?
Аз ви питам, това смартфон ли е? И вие ми казвате съответно да или не. Ако 51% ми кажат, че това е смартфон, то тогава ние всички, цялата мрежа, ще се съгласим, че това е смартфон. На подобен начин работи и блокчейн, но какво е особеност тук? В крайна сметка, аз може да кажа, че това е смартфон, но колега може да дойде и да каже, че всъщност не това е смартфон, а нещо малко по-различно е смартфон. И в блокчейн как решават този проблем, че всъщност всеки ноут може да прецени и да започне да създава свои уникални блокове с определени транзакции влезнали вътре и да казва, че това е правилната мрежа. Този проблем се решава, като се изисква определено усилие да бъде извършено, определена работа да бъде свършена и ресурси да бъдат похарчени, за да бъде създаден нов блок. И в крайна сметка, този чейн, който е най-напреде, за който са били изкопани най-много блокове и е била извършена най-много работа, се счита за правилен, точно поради тази причина, защото най-много усилия са хвърлени в него. И какъв е специфичният механизъм, по който се случва това? Имаме едно уникално число, нон се нарича. Имаме и друга стойност, която се съдържа в блоковете, която е difficulty. Това difficulty е колко по-малко число трябва да бъде хеша, говорихме преди малко за хешове, на съответния блок. Както разбрахме, всичката информация, която е за даден блок, се хешира, но в нея има и едно специално число, което е нонса. И в крайна сметка, при промяна на нонса, получаваме различен хеш. Какво правят нодовете, или по-скоро майнерите? Те променят нонса от 1 до колкото трябва, за да създадат хеш, който като число е по-малък от определената стойност като difficulty. И в крайна сметка, тъй като броя на майнерите в биткоин се променя постоянно, т.е. едни влизат, други излизат, машините стават по-бързи и така нататък, това нещо на всеки 2016 блока се апдейтва и в крайна сметка, ако блоковете са били, има време, за което 2016 блока се счита, че трябва да бъдат изкопани. Ако са били изкопани по-бързо, трудността се увеличава. Ако са били изкопани по-бавно, трудността се намаля. И така се постига този консенсус, при който цялата децентрализирана мрежа успява да реши кой е правилният чейн и кои са правилните данни. Така. До тук основно нещата бяха за биткоин и как той работи, като в крайна сметка знаем, че всички останали блокчейни са базирани до голяма степен на него, но има и съответните промени, които водят до различни характеристики. Ethereum е най-големия пример за това, всъщност той е втория по известност чейн. И защо? Защото той ни предлага нещо уникално. Може да се счита, че биткоин е един децентрализиран леджер, т.е. една книга, която пази балансите на дадени хора, но при Ethereum е малко по-различно. Той може да се счита за децентрализиран сървър. Т.е. ние имаме машина, която вътре в себе си съдържа ето това нещо, EVM. Означава Ethereum Virtual Machine. Една виртуална машина, може да си представим сървър с виртуална машина, в която ние може да качваме програми, така наречените смарт контракти, и тези програми да изпълняват задачите, които сме поставили. Това води до Advanced State. Какво е Advanced State? Тоест нямаме вече просто ledger с баланси, а имаме програми, които изпълняват State. Може да си го представим с една вендинг машина, когато ние вкараме пари и натиснем бутон, за да си купим кола, например, как се променя стейта на вендинг машината, колите намаляват с една, парите се увеличават с лев и 50, да кажем, и това е промяна в стейт. Та блокчейн, и по-скоро Ethereum, това пази в себе си един по-адванс стейт на програмите, които се случват вътре, така наречените смарт контракти. И също тук друга съществена разлика е, вече нямаме този UTXO модел, както говорихме с как се слагат уникални идентификатори на златото, се пазят директно балансите, като
отново успява да се постигне нужната проследимост на балансите по всяко едно време или във всяка промяна на стейта, която всъщност е новия блок. Тук вече и цената, която се плаща на майнерите, се променя. Всъщност, какво плащаме на майнерите, е добре да споменем, за да функционира този блокчейн, за да имат някакъв инсентив майнерите в Ethereum, стейкърите да рънват тези машини, които рънват, особено при майнерите, знаем, че както обяснихме, се извършва голяма работа, харчи се много ток, т.е. те имат разходи и в крайна сметка трябва да има някакъв инсентив за тях, профит, че те да извършват тази работа. При биткоин се плаща спрямо размера на данните, които се състоят в една транзакция и мерната единица е сатоши per байт. Сатоши е деноминираните биткоини, т.е. 10 на степен 18-та на биткоина, което прави 18 нули зад него. Т.е. виждаме колко делим е той. По същия начин и при Ethereum, но тук вече нямаме сатоши per байт, а имаме газ и не се плаща за размера, а се плаща за извършената работа, за кодът, който бива екзекютнат в EVM-а. Така, другата много съществена разлика в Ethereum, имаме Proof of Stake. Т.е. този механизъм, за който говорихме при Bitcoin, се нарича Proof of Work, а тук вече имаме Proof of Stake. Какво е специфичното? Не се налага да се извършва работа, както при Bitcoin, да се майнват определени числа. Единственото, което е нужно, е да се държат определено количество етериуми. Тоест, тук това, което е важното, което трябва да извършат стейкърите, е да стейкнат определена сума, 32 етериума, и те знаят, че ако валидират грешно чейна, ако извършват грешна информация, те ще получат пеналти, т.е. част от техните етериуми ще бъдат взети. Какъв е техният инсентив да го правят това, защото отново са нужни нодове, които да извършват съответната работа, да валидират мрежата и да пропозват нови блокове, те отново рънват машини и за това те отново получават етериуми при създаване на нов блок, както и получават допълнителни такси от транзакциите, които влизат в блока. Така, минаваме на смарт контракти. Това са великолепните програми, които са измислени и които съществуват в блокчейн. Защо се наричат контракти? Тоест, защо се наричат два ли не договори, на български им казват умни договори? Защото когато един път програма от този тип бъде качена на блокчейна, тя отново на база хеша от всички данни, които се състоят в нея, има уникален идентификатор. Всъщност той е адрес, както имат адрес нормалните акаунти, т.е. имаме private key, той си остава само за нас, но имаме публичен ключ, който е достъпен за всички и всъщност от него произлиза и нашият адрес и така всички ни разпознават в мрежата с нашия публичен ключ или адрес, но ние си пазим частния ключ, с който можем всъщност да контролираме нашия стейт или по-скоро нашите баланси и това взаимодействие с смарт контракти в Ethereum. Та, както казахме, смарт контрактите също имат свой адрес, те могат да бъдат считани като акаунти, но действията, които се екзекютват от тях, са единствено на база транзакции, които юзери като нас създават. И както казах, когато качим този код, той остава на блокчейна, не може да бъде променен и има уникален адрес и ние знаем, че ако се обърнем към тази програма за нещо, то това е тя не е била променена по никакъв начин, не може да бъде променена, така че кода е закон, както се казва. И точно за това се нарича умен договор. И сега ще направим едно кратко демо, показно на смарт контракт, за да видите що годе какво представлява и как се интерактва с него. Връщаме се отново тук. Това е ремикс.
така да се каже, едно web ID, което ни позволява да създаваме базови смарт контракти и да интерактваме с тях. Много е подходящо за точно такива демота като нашето. Аз предварително съм създал контракти, които ще използваме, за да може да не губим твърде много време в писането им, а само ще обясним как работят. Най-напред имаме My Company. Защо съм направил My Company? При смарт контрактите има едни стандарти, които се наричат ERC и всъщност те възлизат от цялото комьюнити на Ethereum и казват как би трябвало да работи определен тип контракт. Например, имаме ERC-20 и това е стандарт за fungible tokens. Тоест, защо fungible? Защото всеки един токен може да бъде заменен с друг. Еднакъв е с всеки един от същия тип токени. Може да направим референция с парите. Нашите пари, в крайна сметка, аз ако ви дам един лев и ви минете един, получаваме едно и също качество. Така че, какво може да правим с тези ERC-20 контракти? Много добър пример е как компаниите в тази сфера използват такъв вид токени, за да правят фъндрейзинг, т.е. да добиват някакви средства за компанията, които са им нужни, за да може тя да работи. И сега ще покажем точно един такъв смарт контракт. Най-напред създаваме нашото ERC-20. Като какво използвам аз? Това е библиотеката Open Zeppelin. Те създават голяма част от стандартните токени, които, извинявам се, не токени, голяма част от контрактите, които са измислени като стандарт в комьюнитито и се знае, че те са компания, която валидира, аудитира много добре своите умни договори или контракти и също така са широко използвани в комьюнитито, така че ако има някакъв проблем с някои от техните токени, контракти, това бързо бива разбрано. Така че са стандарт за сигурност в тази сфера. И голяма част от всъщност контрактите, които се създават, често са базирани на точно библиотеката Open Zeppelin и техните стандарти. Така че аз тук използвам ERC-20 и създавам Contract My Company. Какъв е моят кейс? Аз имам компания, искам да пусна една част от нея на свободния пазар, т.е. искам да продам дял от компанията, като съответно ще получа някакво финансиране, което ми е нужно в момента. Какво правим? Минтване, това е създаването на определен брой токени, в нашия случай 10 милиона, като защо умножаваме на 10 по степен decimals? Тези decimals са нулите, всъщност, които остават зад цялото число. В нашия, може да си го представим всъщност с парите, имаме 1 лев, но всъщност под него имаме, той представлява 100 стотинки. Тук е същото, имаме 10 милиона токени, но имаме 10 на степен 10 на 18, т.е. с 18 нули стотинки, ако може така да се изразим. И съответно, аз решавам, че искам да пусна тези 10 000 части, те да представляват моята компания. Може да си го представяме като акции. Аз създавам токена и минтвам тези 10 милиона акции. Това е конструктора на контракта за тези, които са по-запознати, както един нормален клас в други езици. Той се екзекютва, когато се деплойва контракта и след това вече не е част от програмата. Това е специфичното при Solidity Ethereum, но няма да навлизаме сега в подробности, защото предполагам, че повечето не са толкова навътре с програмирането. Другия контракт, който създаваме, е нашия фъндрейзър. Той ще отговаря за самото разпродаване на дялове от нашата компания. Какво имаме тук? Сетваме си цена на токен. Тоест за един токен юзерът трябва да плати 0,001 етера. Имаме кой е нашия токен, защото, както казах, това е адрес, защото всъщност My Company или нашите токени представляват смарт контракт, те се достъпват през адрес. Така че ние тук си сетваме адреса на нашия токен, за да може
този контракт да знае откъде да го достъпи. Проверяваме по този начин за невалиден адрес, т.е. адрес 0 по принцип в блокчейна се използва за по-специфични цели и не за дефолтни контракти. Защо е така? Защото по принцип адресите са уникални. Създават се на база кода, който включва смарт контракт, както казахме, и се счита, че адрес 0 е почти невъзможно да се падне, тъй като има страшно много комбинации, може би колкото атоми има в Вселената. Затова точно този най-вероятно не може да се падне на никой и да го получи като свой адрес, и затова се използва за различни неща. Окей. Най-напред имаме функцията sell tokens. Сложили сме modifier only owner, това означава, отново идва от контракт, който е на Open Zeppelin, ownable контракта. Както се вижда тук, ние го наследяваме, т.е. нашия fundraiser наследява ownable и ние получаваме неговите функции. The only owner означава, че тази функция или този метод може да бъде извикан единствено от ownera на контракта. И какво може да направи той тук? Да трансферира от нашите токени, тире от акциите на нашата компания към fundraiser контракта. Другата функция, която имаме, е закупуване на токени. Отново имаме amount, който даден юзер иска да закупи. Функцията я правим payable, защото всъщност това означава, че юзера, който извиква този метод, тире който прави транзакция към него, може да добави етери, т.е. да изпрати етери към нашия контракт в тази транзакция. После какво проверяваме? Искаме message value-то, т.е. етера, който е изпратен в тази транзакция, да бъде равен на амаунта акции, които юзера иска да закупи по цената на една акция. Ако мога така да се изразим. Акция е равна на токен, предполагам, вече разбрахте. Така че, ако това условие не е изпълнено, ще бъде хвърлена тази грешка и транзакцията ще ревъртне. Какво е специфично също при транзакциите? Те са Atomic, т.е. когато ние извикваме този метод отвън с транзакция и тя почне да се екзекютва, например, дори аз тук да променя нещо в стейта, например, казвам, че придобитите акции се увеличават с 5, но после тук виждам, че всъщност не е посочен правилният амаунт и ревъртвам транзакцията, това ревъртване ще изчисти тази промяна в стейта, която правя на тук горе. Тоест, транзакциите са Atomic, за по-запознатите с програмирането. Така. След това, като проверим, че това условие е вярно, трансферираме съответните акции към юзера. И така ние трупаме етери в нашия контракт, с които ще мога да финансираме нашия проект, а съответно юзерите пък си купуват от нашите акции. Това, разбира се, по-нататък вече може да бъде обвързано с това всички печалби, които получава компанията, да бъдат разпределени отново в друг смарт контракт и всеки на база акциите, които притежава, да може да изтегли своята печалба. Всъщност има и много по-сложни механизми всъщност за пускане на публичния пазар на компании отново през блокчейн, но в крайна сметка в момента искаме да покажем един максимално прост пример. Така. След като сме си написали нашия код, трябва да го компилираме. Това тук се случва автоматично. Имаме определени настройки, които в момента по-скоро няма да използваме и да показваме, за да държим нещата по-базови. Какво имаме тук? Избираме всъщност мрежа, с която искаме да комуникираме. Ние ще използваме MetaMask. Може би сте чували. Това е wallet. Тук е добър момент да кажа какво представляват wallet-ите. Това са всъщност сякаш трезорите, които държат нашия акаунт. Тоест, wallet-а съхранява нашия private ключ на едно по-сигурно място и на база него ние, тоест там стои цялата логика, с която се създава от него адреса, публичния ключ, също повечето съхраняват логика, която ни позволява да изпращаме дадени асети, например Ethereum, към други юзери. И общо взето това е, мога да се каже, че е нашия акаунт в света на блокчейна. Като какъв е входа към него,
Това е частният ни ключ. Има още доста подробности, но сега няма да влизаме в тях. Както виждате, аз използвам Goerli Test Network. Това е чейн като блокчейн като Ethereum, само че тестова мрежа, която асетите, които функционират, не са истински. Така че общо взето не плащаме реална стойност за интеракцията ни в този блокчейн. Аз съм си добил 0,5 етериума и сега ще използваме тях, за да направим транзакциите, които искаме. Това също мисля, че не съм го споменал. Тази газ, за която говорихме малко по-рано, в което всъщност се мери ресурсите, които харчим, и т.е. интеракциите, които правим в мрежата. Например, тук извършваме 5 на брой действия. Всяко едно от тях струва определена газ. И така се, общо взето, се получава сумата, която ние харчим за газта. Или по-скоро така се получава количеството газ, което харчим, а вече сумата се определя по малко по-сложен механизъм, който сега предпочитам да не обяснявам, тъй като отново е малко по-адванс топик. Газта, умножено по цената, която ние трябва да платим за единица газ, се получава общо колко етериум ще изхарчим за нашата транзакция. Кое е първото нещо, което искаме да направим? Да депойнем нашият токен, който представлява акцията на нашата компания. Какво представлява депоя? Това е точно качването на тази програма върху блокчейна. Тоест, това е в момента, в който ние качваме програмата на блокчейна. Така. Wallet-а ни пита дали наистина искаме да направим тази транзакция, защото малко по-късно ще поговорим как всъщност работи цялата връзка между блокчейна и нещата от нормалния свят или технологиите, които използваме в Web2. И там ще обясним всъщност как комуникират, но в крайна сметка Wallet-ът ни пита, тъй като той притежава нашия частен ключ, а ние с него трябва да подпишем, че искаме да направим съответната транзакция. И Wallet-ът пита, ти наистина ли искаш да подпишем тази транзакция и съответно тя после да може да бъде излъчена на блокчейна. Съгласяваме се. Само секунда, тъй като ми пречи лентата. Така. В момента изчакваме, тази транзакция трябва да влезне в блок, това за което си говорих малко по-рано. В момента тя е в мемпула и ето вече имаме изкопана. Тук може да я видим на Explorer. Какво е Explorer? Това е общо взето софтуер, сервиси, които ни предоставят, индексират цялата информация от блокчейна и ни я предоставят в лесен зачетене вид. И виждаме, това е хеша на нашата транзакция, виждаме за колко секунди тя е минала, виждаме, че от нашия адрес до новосъздания контракт, но това отново може да навлезне доста, но по-скоро няма да го правим сега. Така че вече имаме нашият контракт deployment, който представлява нашите акции, виждаме нещата, които може да правим с него и сега е време да deployнем и нашия fundraiser. Отново изпълняваме същата стъпка. Тук конструктора ни иска параметър, нашия токен. Добавяме го и отново качваме на блокчейна. Утвърждаваме, че искаме да направим транзакцията. И изчакваме тя да мине успешно. Нещо друго важно, което трябва да направим след това, е всъщност да позволим на фъндрейзера да използва нашия токен. Наричам го токен, но това са акциите, за които говорихме. Защо? Защото така е направен ERC20 стандарт. В Sell Tokens, функцията, която всъщност ние като онери на този контракт ще извикаме, ние искаме да трансферираме част от тези акции към фъндрейзера, за да може те да се продават там. Но в крайна сметка, ако фъндрейзера иска да трансферира определена сума от акциите, които ние притежаваме, ние трябва да му позволим да го направи. Това в ERC20 стандарта е разписано като allowance и за да повишим allowance-а, т.е. ние ако проверим в момента,
Само секунда. Това е адреса на нашия акаунт, който ползваме. Ето тук. Проверяваме какъв е алаванса на фъндрейзера да харчи нашите токени. И виждаме, че той в момента е 0. Тоест ние трябва да позволим съответния амаунт, който искаме да трансферираме към там. И това го правим с approve функцията. За spender сетваме фъндрейзера с някакъв примерен амаунт. Изпълняваме транзакцията. И отново трябва да изчакаме тя да влезне. Да, ето тя мина бързо. И сега вече може спокойно да направим извикването на sell token с метода, така че фъндрейзъра да получи част от акциите и да може да ги продава спокойно на други юзери, например. Извикваме sell tokens с отново примерен amount, съвсем малък, защото всъщност тук подаваме числата в denomination, на който говорихме преди малко, 10 на степен 18, така че това е много по-малко от една акция всъщност. Така, извикваме транзакцията. Окей, готови сме с нея. И съответно вече когато сме качили, т.е. пратили сме на фъндрейзър определено количество акции, които искаме да бъдат продавани, всеки юзър може да дойде и да извика buy token с функцията, като още трябва да предостави определено количество Ethereum. Отново искаме тази малка част. Така, тук явно имам някакъв проблем. Insufficient funds. Аха, да. Просто се очаква сумата да бъде подадена от тук. Ще направя маунта по-малък. Ето така. За да можем лесно да сметнем. Минаваме в Ether. Way всъщност е този denomination 10 на степен 18, а Ether си е цялото Ether число. Тук вкарваме 0 цяло. Добре, имаме проблем с Remix. Ще го направим в Way. И така ще мога да ви покажа още нещо. Удобен тул, с който можем всъщност да правим преобразуванията в даден denomination. Идваме тук. Изписваме етер, който искаме да вкараме. То ни дава репрезентацията в UI. И съответно я сетваме. Ето тук. Така, след като сме добавили в транзакцията amount, който искаме да изпратим, отново екзекютваме транзакцията. Окей, отново имаме проблем. Да кажем, че това... Само секунда. Окей. Явно бях объркал нещо с числата, както и да е. Потвърждаваме, че искаме да направим тази транзакция. И изчакваме тя да премине в EtherScan. Т.е. да премине към блокчейна, като това ще го видим в EtherScan. Отново. Отваряме тук. И изчакваме тя да бъде вкарана в блок. Ето, получихме confirmation, че тя е влезна в блокчейна. И да ни е честито, купихме си акции от даната компания. Както казах, след това вече тези акции или токени може да бъдат вкарани във всякакви различни механизми, така че компанията да инсентивизира юзерите да бъдат част от компанията, да си купят акции, съответно да инвестират в нея.
като и дадат един добър начален старт от финансова гледна точка. Спирам споделянето, за да се върнем на презентацията отново. Така. Това беше лайв демото. Следващото важно нещо, което мисля, че трябва да споменем, е как блокчейна се свързва с нашия свят, с Web2 системите, които вече има изградени в света. До момента говорихме само за това правоъгълниче, за блокчейна. Как работят смарт контрактите, как се случват блоковете и така нататък. Но в крайна сметка блокчейна сам по себе си е отделен свят. Той живее на всички тези ноудове и ние трябва да намерим добър начин, с който да го свържем с всички крайни потребители, защото не всички искат да бъдат девелопери и не всички искат да пишат код, чрез който да си комуникират с блокчейна и да върши някакви неща там. И как се случва това? Имаме най-напред провайдери. Това са определени сервиси, които рънват свои ноудове в блокчейна и използват тях, за да излъчват транзакции към блокчейна или пък да четат информация от него. Тези сервиси пък използват фронтенд девелоперите, защото в крайна сметка ние имаме този фандрейзинг контракт, който направихме, но ни трябва добър фронтенд, трябва ни добра визуализация, за да може нормален човек да влезне на сайта, да напише сумата, която иска да инвестира и да приключи цялото действие, да успее да стане инвеститор в нашата компания. Така че тези провайдери си говорят с нашия фронтенд. Той, разбира се, живее на браузъра, както ние знаем. Всички сме използвали браузър и знаем как комуникираме с него. Фронтенда също са програмите, които виждаме в нашия браузър, като напишем facebook.com, например. Видяхме MetaMask. Това е много важна част от тази комуникация също, защото какво направи MetaMask в нашия случай и как го прави и в другите апликации. Когато ние решим да извършим дадено действие, да направим дадена транзакция, той пази в себе си нашият private ключ и ни пита, ти наистина ли искаш да извършиш това действие. Защото в противен случай съм сигурен, че щеше да има адски много хакове, свързани с това, че ние сме отворили сайт без да искаме, нашият private ключ не е защитен. Екзекютва се някакъв скрипт, който взима нашия частен ключ, съответно взима ни парите, които притежаваме, етерите и така нататък. И това би било огромен проблем, който всъщност сайнари като MetaMask, тире държачите на нашите акаунти, разрешават. Имаме всъщност и една друга важна част, която пък може да ни помогне за пълна децентрализация, тъй като знаем, че браузъра в крайна сметка или по-скоро програмата, която идва на нашия браузър, идва от даден сървър. Браузърите все още не са направени така, че да могат by default да комуникират с блокчейн или с Web3 света. И тук на помощ идва IPFS. Това е децентрализирана файлова система, което какво значи? Ние можем на нея да качим нашата програма вместо на даден сървър. Обаче, както знаем, браузъра не може да комуникира с този протокол, защото той е нов, децентрализиран IPFS. Той иска да си получи информацията от даден сървър и по тази причина за момента се налага да използваме нормалните сървъри, които до ден днешен сервират апликейшните в браузъра. Но когато това се промени, и то всъщност вече има екстеншени, които могат да помогнат за това, програмата, фронтенда или визуалната част да идват отново от децентрализирано място и така ние няма да се нуждаем до голяма степен от централизиран посредник, ако това е нещо, което искаме. Така че това е общо взето начинът, по който успява да стигне блокчейна до обикновения потребител. Следваща тема. Защо има толкова много блокчейни? Най-най-напред това е защото всички те се опитват по някакъв начин да разрешат проблемите, които сегашните блокчейни имат.
Например, взимаме Ethereum. Знаем, че той е може би един от най-децентрализираните блокчейни в света, освен биткоин. Също така знаем, че той е сигурен. Изтестван е във времето, неговия протокол за консенсус работи добре, или поне той използваше Proof of Work доскоро, но да кажем, че те първо ще видим колко добре работи Proof of Stake, но да кажем, че също от тази гледна точка е помислено доста от към security. И обаче имаме проблем с скейлабилито, т.е. знаем, че транзакциите в Ethereum отнемат време, не може да екзекютваме твърде много транзакции достатъчно бързо и когато има голяма натоварена на мрежата, плащаме много високи такси. Така че, общо взето, всеки блокчейн се опитва да намери начин да разреши тези три проблема. И как се нарича това? Блокчейн трилема. Мисля, че точно Виталик Бутерин също си измисля този термин, създателят на Ethereum. Ето го нашия триъгълник. Децентрализация, сигурност и скалируемост. Ако ние заложим, както в случая на Ethereum до сега, на security и децентрализация, т.е. стараем се да имаме максимално много нодове по целия свят, които да бъдат притежавани от различни хора и същевременно се стараем всички транзакции, които случват, да преминават и да бъдат валидирани от максимално много от тези нодове. Това ни дава сигурност и децентрализация, но в такъв случай ние губим скейлабилитито, както е и в момента с Ethereum. Други блокчейни залагат на скейлабилитито и на секюритито, например, но това отново пък води до проблем с децентрализацията, защото ако ние искаме нашите нодове да валидират всяка една транзакция и същевременно нашия блокчейн да работи много бързо, което значи да преминава постоянна комуникация между нашите нодове с транзакциите, блоковете и тази информация да бъде валидирана, ние губим децентрализация, защото не може това да се случи достатъчно бързо и да имаме скейлабилити, ако имаме много нодове разпръснати по целия свят. Съответно, също се получава, ако заложим на security и scalability, ако заложим на scalability и децентрализация, защото имаме много нодове, имаме много, можем да излучваме много транзакции в мрежата за бързо време, но тогава няма да може да проверяваме всички, няма да може всички нодове да проверяват всички транзакции и също така ще се получат много несъгласия между нодовете в мрежата, което води до разделяне на мрежата до форкове, което какво представлява? Едни нодове са на едно мнение, докъде е стигнал чейна и какъв е стейта му, а други нодове са на друго мнение. И това нарушава нашето security. А другия вариант е да не всички нодове да валидират мрежата, което пък отново е security проблем. Или пък трябва да измислим по-лесен security механизъм, консенсус механизъм. И това пък води до по-малка сигурност отново. Така че за това има толкова много блокчейни, защото те, всеки един от тях, в крайна сметка решава да заложи малко повече на някоя от тези три ъгъла. И съответно, всеки се опитва да намери начин да стигне ето тук, т.е. да притежава и трите аспекта на трилемата, но за момента никой не е успял да се пребори. И ще видим какво ще стане за напред. Ethereum, реално хората и мрежата, която се е насочила към това и казва, че едва ли не е намерила начин да го направи, но това ще го видим в най-скоро време, дали наистина ще успее да го направят. Няма да влизам в подробности. Друго нещо, което е важно да споменем, има мрежи също, които пък решават проблема по малко по-различен начин. Layer 2 Solution. Какво е специфичното при тях? Те залагат на секюритито на главния чейн, в повечето случаи Ethereum, и използват неговото секюрити, но пък същевременно транзакциите се случват на по-низкото ниво, в Layer 2, обработват се бързо и единствено цялата информация после минава в главния чейн, за да бъде валидирана от определен тип нодове. И вече като това се потвърди, че информацията е правилна и се запише на основния чейн, знаем, че този основен чейн има добра сигурност
и трудно ще бъде подменена тази история, което да доведе до проблеми в Layer 2 Solution. Други варианти са сайдчейновете, те пък са изцяло отделни чейнове, търсят решение на трилемата по друг начин, но все пак комуникират с Ethereum, с бриджове. Какво представляват бриджовете? Както ние имаме акции на нашата компания, преди малко видяхме, можем да ги прехвърлим през такъв тип бриджове на друга мрежа, на друг блокчейн, за да живеят там и да бъдат използвани за определени цели на този друг чейн. Как Ethereum всъщност очаква да разреши тази трилема, като добави шардинг? Това представлява хоризонтален скейлинг, т.е. не правим все по-мощни нодовете, така че да няма достатъчно хора, които да могат да рънват толкова силен софтуер и това да нарушава децентрализацията. По-скоро разделяме мрежата на отделни по-малки чейнове, които пък единствено валидацията им зависи от един основен чейн. Но да, това е много дълга тема, на която мога да говорим друг път отделно. Така, следващата тема – блокчейн use cases. За какво бива използван, за какво се очаква да бъде използван и какви проблеми решава като цяло в различните бизнеси и блокчейна. Първо, вече говорихме доста за неговите предимства. Няма нужда от централно entity, което да трябва да се доверим, както всъщност работят всички компании в ден днешен. Подобрено transparency, т.е. нещата са проследими. Видяхме как работят хешовете, как се вижда всяка една транзакция, как се може да видим всяка една промяна на стейта, как се е случила. И това ни помага. Също така информацията е публична и достъпна за всички. И advanced efficiency, защото благодарение на смарт контракта, например, можем да автоматизираме някои бюрократични процеси, които се случват в повечето enterprise компании и отнемат много време, има много бумащина и така нататък. Най-напред обаче да поговорим за царя на блокчейните, така нареченият биткоин, първият успешен създаден блокчейн, защото реално опит е имал и доста преди това да се направи нещо подобно. Защо много хора казват, че биткоин е ценен и е добър заместител на парите или добър съхранител на стойност? По принцип, парите имат няколко основни качества, които ги правят добри или лоши пари. И тук сме извадили 6 най-основни. Първото е durability. Тоест, тези пари трябва да са издръжливи, да не се развалят с времето, за да може да се използват дълго и да няма нужда от някакъв вид подмяна. Парите, които днес използваме, знаем, че те се развалят, те се късат, говорим за книжните пари, разбира се, трябва да бъдат подменени през известно време и това струва много пари на органите. Всъщност това е държавата, в крайна сметка, която се грижи за това нещо. При биткоин нямаме такъв проблем. Такъв проблем е нямало и примерно, или поне до известна степен при златото. Защо биткоин дигитален? И буквално на него външните условия не му влияят по някакъв начин. Портабилити. Едни пари трябва да може да бъдат лесно преносими. Например, взимаме златото. Той се е доказал като едно от най-добрите съхранители на, един от най-добрите съхранители на стойност през времето, както и вид пари, но той трудно се пренася. Ако имаме много злато и съответно искаме да кажем, аз съм тук в София, искам да си купя апартамент в Америка. Ако трябва да го направя това нещо чрез златото, би им било адски трудно, защото просто не е лесно преносимо. То тежи. Следващото нещо – divisibility. Какво е това? Това е едни пари да са лесно делими. Значи ние можем да пазим нашето богатство в имоти, например, и това е окей, но не е окей да държим едва ли не имоти да представляват парите ни. Защо? Защото отивам днес в магазина и искам да си купя един банан, обаче аз имам цял имот, т.е. не мога да отделя една туха от имота ми и да я разменя за банан. Затова
отново биткоин тук няма проблем, защото както казахме, той може да се раздели един биткоин на 10 на степен 18 малки частици, което е адски много. Следващото нещо, fungibility. Извинете ме. Какво представлява fungibility-то? Как да го обясним по най-добър начин? Това е, както говорихме за fungible token CRC20, парите да могат да една, например, както един лев, да е абсолютно равен на друг лев. Тоест, ако аз дам на колегата един лев, той ще може да ми върне друг лев, но в крайна сметка стойността остава една съща. Ако, например, парите ни бяха животни, например, овцете, ако аз дам една овца, а ми върна друга, най-вероятно ще има разлика и стойността няма да е същата. Scarcity. Друго много важно нещо. Това е парите да имат някаква крайна стойност, или ако не крайна стойност, то самото им увеличаване във времето, инфлацията да е определен процент и той да е малък спрямо всичките натрупани до момента. Златото, например, е окей от тази гледна точка, защото знаем, че максимум златото, което може да се изкопава на година, е 2% от целия сапой, който е изкопан в целия свят до момента и циркулира. Парите, които по принцип в момента използваме, може да се каже, че не са добър пример, защото в крайна сметка винаги държавата може да реши да напечата още от тях колкото си прецени, и това с времето води до неувереност в хората да държат тези пари като съхранителна стойност. В крайна сметка най-вероятно всеки от вас е на мнение, че не е много добре да държи парите си в лева, долари или каквито да е книжни варианти на парите. Биткоин този проблем как го решава? Имаме фиксиран supply от 21 милиона биткоина, който се изкопава с времето малко по-малко и всъщност на всеки 4 години започва да се изкопава двойно по-малко, отколкото се копали до момента. Това нещо ще продължи, може би, до около 2050 година. И последното нещо, acceptability, това може да се каже, че произлиза от останалите няколко. Acceptability е това хората да вярват, че на това нещо, заместителя на пари, или по-скоро парите, които използваме или пък ни служат за съхраняване на стойност, ще бъдат ценени и от останалите хора в обществото. Тоест аз мога да реша да използвам салфетки за пари и да искам да си купя нещо с тях в магазина, но продавачката ще ми каже, че няма как да ми даде каквото и да е срещу тази салфетка. И всъщност това е нещо, което за момента все още липсва до някаква степен на биткоин, тъй като той все още няма такъв adoption по целия свят. И едва ли не, все още малка част от хората го познават и намират неговите добри качества. Така че ще видим какво ще се случи за в бъдеще и дали биткоин ще успее да постигне и това нещо. След това преминаваме на децентрализираните финанси. Това е една друга уникална стойност, която ни дава блокчейна, и по-скоро тук блокчейните, които притежават EVM и могат да екзекютват смарт контракти, защото на база тези смарт контракти ние получаваме финансови услуги, като това да взимаме заеми, да отдаваме заеми, да инвестираме в различни компании или просто да трейдваме, и ни го дава децентрализирано. Тоест, ние имаме буквално всеки един човек има възможност да достигне до тези пазари. Нямаме ограничения от съответна държава, нямаме ограничения от това каква е предишната ни история. Единственото, което ни трябва, е просто интернет. Винаги отворени маркети. Тоест, днес няма маркета да отвори и да затвори в дадено време и това да го реши дадена централизирана институция, а буквално по всяко време ние може да си говорим с блокчейна, да правим транзакции и съответно да извършваме тези финансови услуги, които ни биват предоставени. Няма централизирана authority, т.е. нямаме банка, която, например, винаги ще обира един по-голям процент от 1% от
Това също, с което разменяме като пари там или като асети. И разбира се, всичко е публично. Можем лесно сами да видим дадения DeFi протокол как работи. Може да видим колко е използван до момента, какви пари се съхраняват в него и съответно дали не прави някакви рискови неща за нашите пари. Тоест можем съвсем точно да определим риска, който поемаме с използването на дадени услуги. Докато в централизирания свят често компании, които оперират, правят зад гърба на своите юзери определени неща, които могат да доведат до срив на компанията, до това юзерите да изгубят своите пари, което окей, но окей, когато юзера знае. В наши дни често юзера не знае какво се случва реално вътре в компанията. А при децентрализираните финанси това е разрешено като проблем. И тук съм дал няколко примера за такива финансови протоколи, които може да разгледате, ако имате интерес по-късно. Uniswap, това е може би първата успешна платформа за трейдване, която отваря до голяма степен децентрализирания финансов пазар в блокчейна. Compound е отново алтернатива за трейдване, като тук имаме още по-интересни механизми, по които се получава трейдинга. Няма сега да говорим как работят, защото няма да ни стигне времето. Това са отделни лекции. Имаме Maker, които всъщност са децентрализирана организация, което също е много интересен механизъм в блокчейна. Те в крайна сметка създават първия за момента успешен. Разбира се, ще видим дали това ще се запази като тенденция. Алгоритмичен стейблкоин, а стейблкоин е всъщност репрезентация на пари, които използваме в нашия свят, в блокчейна. Тоест, знаем, че доларът, който използваме тук, ще имам алтернатива в блокчейна, която всъщност също ще струва 1 долар на тези пазари. Yarn, това е пък компания, която ни предоставя възможност ние да отдаваме парите си под наем, ако може така да се каже, и на база това да трупаме някаква лихва, дивиденд, също в някои случаи на годишна база. И така може да увеличаваме нашето имущество, като го отдаваме под наем на други юзери. И хубавото е, че това е централизиран механизъм, т.е. хората, всеки един човек може да отдава и всеки един човек може да наема пари. Или пък други асети, в крайна сметка, защото говорим за блокчейн. И няма една централна банка, която всъщност само тя да има правото да отдава заеми. Извинете. Тук съм вкарал и Lido. Това пък е свързано пряко с Ethereum, защото, както казахме, за да може да валидира мрежата и да създава нови блокове в Ethereum, един акаунт или ноут трябва да стейква определена сума Ethereum-и. Те са 32, което е доста като пари. И Lido е платформа, която позволява ти да стейкваш много по-малка сума, а те да се грижат за цялата инфраструктура от нодове и да правят реалния валидейшън на блокове и проползване и същевременно разпределят наградите, като задържат определен процент. По принцип, аз лично не съм голям фен на подобен тип платформи. Има и други, разбира се, освен Lido, защото най-добрият вариант да подпомогнеш системата и мрежата на Ethereum е да рънваш свой собствен ноут, защото така тя наистина се запазва децентрализирана и се предпазва от определени атаки, които могат да се случат, ако стане на много ниско ниво децентрализацията. Друг use case, това е метавърса. Всички в днешно време говорят за метавърс, Facebook се преименува на мета. Какво представлява това? Това е виртуално пространство, един виртуален свят, в който ти можеш да се срещаш с хора, да търгуваш различни неща, да ходиш на работа там в виртуален офис, да посещаваш семинари, да се обучаваш. И буквално идеята е да можеш да правиш всичко, което би могъл да правиш в реалния свят, но без истински да си на определеното място. След COVID всички хора видяха, че има смисъл от нещо такова и то може да бъде използвано в доста кейсове. Например, един добър кейс е т.е. хора, които се обучават за доктори, биха могли да правят
и да тренират операции в такава виртуална среда, така че да са максимално подготвени, когато им се наложи да го направят в реалния свят. Така че определено Метавърс има своята приложимост и има за какво да се използва, и особено пък с все по-голямото напредване на всичките технологии, от които е съставено. Но какво крипто или блокчейна ни дава за да подпомогне този метавърс свят? Първо, ние може да имаме няколко отделни светове, отделни метавърси, но в крайна сметка, ако ние сме си купили една чанта в реалния свят, ние може да получим доказателство в блокчейна, че притежаваме тази чанта и да я използваме в метавърса, след това пък да я пренесем в друг метавърс, и това нещо се пази на блокчейна и буквално ни дава едно интероперабилити на всички асети, които ние притежаваме, да може да ги използваме във всички светове, в които ние биваме активни. Уникална идентичност, както казахме, този private ключ, който получаваме, който представлява нашия акаунт, той може отново да ни даде и тук една уникална идентичност, която да пази всички асети, които притежаваме, и да пази буквално нашата идентичност в всички тези светове. Advanced Economic, да, благодарение на блокчейна може да се създават различни бизнеси директно в метавърса, да се случват трансфери на различни отново асети, пари, да се заплащат определени услуги, да се купуват и така нататък, което ни дава една по-реална икономика в всъщност дигитален свят. И това отново благодарение на блокчейна. Друго нещо. Real Estate. Тук отново блокчейна може да реши страшно много проблеми. Първо най-напред, да кажем, искате да инвестирате в жилище, но нямате пълната сума, за да го направите. Един имот може да бъде разделен отново на много части, с, както направихме пример с нашите акции в компанията, която създадохме от ДВ в демото. Отново така един имот може да бъде разделен на много части и да се инвестира в него много по-малка сума, отколкото целия имот, и после печалбата отново през блокчейн да се разпределя към всички стейкхолдери. Mortgage Securization, това е, знаем колко жилище всъщност решаваме да си купим жилище, виждаме добра цена, всичко изглежда наред, купуваме си го и изведнъж разбираме, че има две ипотеки, които всъщност стоят за това жилище. И или трябва да плащаме заема на някой друг човек, или трябва да изгубим жилището, за което също сме платили. Тоест, когато преместим такива данни за жилищата на блокчейна, те там стават transparent, стават публични и ние можем с увереност да видим дали жилището, което купуваме, е с чиста история и няма да получим някакви неприятни изненади след покупката му. Supply chain-а. Това е, представлява всички доставки, които се случват, или всички процеси, които осъществяват доставките на всякакви суровини, материали и готови продукти по целия свят. Там, разбира се, има голям проблем с бумажната от документи. Дори за някои стоки 50% от цената идва точно заради всичките документации, които трябва да случат, хората, които обработват документите. Също така, голям проблем е, например, купуваме си лекарство, обаче се оказва, че това лекарство не идва от реалния производител и не е направено от реалните суровини, които ние очакваме да е. Всъщност е нещо съвсем различно. Този проблем го има с хранителни добавки, този проблем може да го има за дрехи, буквално за всичко, просто да получим не това, което всъщност очакваме. Отново може да се разреши този проблем с блокчейн, като информацията за даден продукт бива пазена на блокчейна и ние буквално може да проследим от добиването на суровината до обработването и на друго място, до опаковането на трето място и до пристигането в крайния магазин, чак до когато ние си го купуваме, може да проследим тази история и да сме сигурни, че това, което си купуваме, е с реалните качества, които очакваме и е произведено от реалните производители, които очакваме. Разбира се, use case-ове има още много на блокчейна. Буквално тези характеристики, за които говорихме, блокчейна носи, могат да бъдат вплетени във всички индустрии, защото всички индустрии имат определени проблеми на определени места, които биха изисквали блокчейн.
Но това са едни от основните примери, които аз исках да дам. И надявам се това, което представих, да ви е харесало. И очаквам вашите въпроси. Нямаме въпроси или аз имам проблем с връзката? Аз мога да задам един въпрос. Чувам ли се? Да, чуваш се. Понеже Ethereum мина наскоро на Proof of Stake, почнаха да се носят някакви слухове за цензурирани транзакции. Това според теб доколко ще повлияе на частта от трилемата за блокчейна от към децентрализация точно при Ethereum, след като е минало на Proof of Stake? Ами, то по-скоро проблема не идва толкова от това, че Ethereum минава на Proof of Stake, заради това, че се ползват определени провайдери на една услуга, която се нарича Relayer. Какво представлява това? FlashBot всъщност е първата компания, която разработва подобно нещо. Има термин наречен Maximum Extractable Value в блокчейна, което представлява транзакциите за един блок да бъдат така избрани и така наредени в блока, че да се направи максимално много печалба или може да се екстрактне максимално много профит от съответния блок. И аз ако съм видял възможност да направя някаква атака или пък да наредя така определена транзакция, че да имам някакъв инсентив, аз мога да използвам тази услуга на FlashBots, реално вече има и други такива релеери, които да вземат моят предложен блок и да го екзекютнат в една частна мрежа. Тоест, тя мрежата не е частна, тя е част от блокчейна, но по-скоро се пускат тези определени транзакции в един сбор от нодове, които не разкриват своя мемпул към всички останали нодове в мрежата. Те там да сглобят блока по най-добрия начин, който на мен ми е нужен и да го екзекютнат в мрежата. Какъв е проблемът обаче? Когато тези FlashBots правят тези неща, те всъщност мислят, че са базирани в Америка и са съгласили да направят този censorship заради изискване на определени американски власти, да спират определени транзакции, които са свързани с адреси, които се смятат за нарушили правосъдието по някакъв начин. Например, най-основно проблема в момента е свързан с миксера, забравих му името, общо взето услуга, която ти дава възможност ти да скриеш историята на твоите баланси. Да кажем, ти си хакер. Успяваш по някакъв начин да откраднеш голяма сума пари от даден протокол в блокчейна, обаче всички знаем, че там транзакциите са проследими. Съответно, когато транзакциите са проследими, лесно ти, ако се опиташ да изкараш тези пари от блокчейна, т.е. да отидеш на централизиран екшенч и да ги обърнеш в пари във външния свят, така че да ги изкараш от блокчейна, ти ще бъдеш забелязан и съответно най-вероятно ще бъдеш арестуван, хванат и осъден. И затова има такива миксери, които успяват с сложни криптографски механизми да прикрият историята на транзакциите. Но иначе какво се случва, когато много хора вкарват пари там с определени суми? И имаме влезнали в миксера 1000 транзакции по 10 етера, изкарват се отново 1000 транзакции по 10 етера, но ние не знаем обаче към друг адрес, това е специфичното, и ние вече не знаем кои 10 етера откъде са дошли. И така се губи тази проследимост и това се счете за незаконно наскоро. И FlashBots по тази причина правят censorship и спират транзакции, които са обвързани с адреси, които са ползвали този тип миксери. И по тази причина всъщност една сериозна част от транзакциите, които се пускат, не влизат на блокчейна, защото над 50% от транзакциите, които влизат в блокчейна, минават през релеери като FlashBots, за да има максимум extractable value, и това води до този проблем с censorship. Но в крайна сметка другите нодове, които не са част от подобни релеери и едва ли не са
централизирана компания, която предоставя някаква услуга и съответно е, се задължава да, да спазва законите на определена държава по такъв начин, както са Flashbots, те нямат и този проблем и реално твоята транзакция може да влезне, но по различен механизъм. Това е идеята. Окей, мерси. Торнадо кеш е иначе миксера. Торнадо кеш. Благодаря ти, да. Добре, аз имам въпрос. Къде според теб се намира Хидра в тая блокчейн трайлема? Интересен въпрос. В крайна сметка Хидра се справя добре с скейлабилитито. Знаем, че наскоро увеличиха произвеждането на блок. То стана на 2 секунди, което е доста бързо всъщност за блокчейн. Обаче там децентрализацията не е на чак толкова високо ниво, защото има доста по-малко нодове, отколкото например в Ethereum или в Bitcoin. А относно секюритито бих казал, че също нивото е много добро, защото се използва сигурен консенсус механизъм. Поне за момента е нямало проблеми и продължава да се доказва. Така че да, бих казал, че там децентрализацията все още не е на толкова високо ниво. И би било интересно какво ще се случи, когато се увеличават хората, които са ангажирани с Хидра. А какъв е консенсус механизма в Хидра? Моля, не успях да те чуя. Какъв е консенсус механизма в Хидра? Той е Proof of Stake, но реално е по-различен Proof of Stake, отколкото е в Ethereum. По различен начин са имплементирани. Някой друг въпроси? Явно няма. Предлагам да приключваме тогава. Желая хубав ден на всички.